Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашната колонка не излезе, може би ще трябва вече, каквото ви кажа, вие да го играете наобратно. Сега шегата на страна ви подготвил два мача, които да са 3 коефициенти. Първият матч от Швейцария, първа лига, той е между Стад и Люцерн. Тук според мен матча ще е над 2,5. Последните си 6 мача Стад и Люцерн имат по над 2,5 гола и половина, така че мисля, че тук матчът ще е над 2,5 гола и половина. Втория матч е от Испанската ла лига между Хетафе и Реал Мадрид. Тук също мисля, че матчът ще е над 2,5 гола и половина, хубав коефициент. Реал Мадрид последните си 6 мача имат над 2,5 гола и половина и тук също мисля, че ще изкарат над 2,5 гола и половина. Ето го и общия коефициент за двата мача. Той е хубав 3 коефициент и мисля, че този път би трябвало да излязат. Пожелавам ви лек и успешен ден и дано фишовете ви да излязат. Всичко хубаво и слънчев и успешен ден!